Напрежение и опашки на лични лекари пред столичното РЗИ заради липсата на ред при разпределението на ваксини. Ще удължат пандемичната обстановка от утре, а до края на месеца внасят и плана за възстановяване до Европейската комисия, обяви премиерът в оставка. Европейският парламент гласува днес окончателно търговското споразумение с Великобритания. Това са обедните новини на БНТ във вторник. Добър ден! Лични лекари се редят на опашки пред столичната здравна инспекция за ваксини. Липсата на ред при разпределението провокира и напрежение сред чакащите. Къде точно е проблемът? Сега ще научим от Карина Караниотова. Добър ден! Добър ден! Всъщност спречкването пред столичната регионална здравна инспекция става вчера около 15 часа, когато мъж, който предполагам след малко ще видите на кадрите, с червена риза, идва тук отпред с хладилни чанти и той трябва да вземе втори дози за ваксините. Обаче през това време вече тук се образувала опашка от лични лекари около 30-40 човека и охраната иска да го пусне вътре, защото по думите на РЗИ, те имат отделна оговорка с него и той идва от болница, а пък по думите на очевидците, той е бил със служебен автомобил на Военно-медицинската академия. И след като той тръгва да влиза в сградата на регионалната здравна инспекция, личните лекари скачат, искат да го нападнат, не искат да го пуснат вътре, там се стига до ескалация на напрежението. Дори тук охраната ни разказа, че се я нападнали и нея, скъсали са и якет, и въобще ситуацията не е била никак добре. Становището на РЗИ е, че до ситуацията се е стигнало поради липса на организация от самите лични лекари, защото тяхната отговорност била само да изпратят имейли, че ваксините са пристигнали и в кой час те ще бъдат налични за раздаване, но не и да правят самата организация. А както вече казах, мъжът от Военно-медицинската академия, който е бил куриер на болницата, е имал отделна уговорка за други ваксини и е трябвало да бъде пуснат, но представете си, след 3-часово очакване, хората са се изнервили. Предлагам да видите и подробностите. Лоша организация. Така медиците описват начина на получаване на ваксини в столичната РЗИ. Доктор Станислава Крайселска е убедена, че ако личните лекари имаха определени часове, нямаше да се стигне до ескалация на напрежението. От вчера са започнали да връщат сутринта колегите и казали да дойдат след 1:30 и след един дълъг ден на първа смяна оставяме всички престилките и отиваме да се наредиме за заветните два фалкона. Някои имаха да поставят колеги втори дози, в това число и аз. Чакаме от 1:30 до към 4-4 нещо. Няма конфликт между личните лекари и лечебните заведения, които чакаха 3 часа при това. Конфликта възникна, когато дойде лице някакъв куриер, неизвестен за нас младеж, облечен с костюмче и пререди 3 часа опашка, хора без вода, без туалетна. Това са, освен че са лекари, това са и лечебни заведения и за тях не съдят лекари, съдят хора, които чакат за ваксини. Днес напрежението не ескалира до вчерашните нива, но недоволни от повторната липса на организация отново не липсваха. Горе има над 35 човека, не се спазват никакви противоепидемични мерки. Ще гледам да дойде на обяд отново да се опитам. Това ще е за трети път тази седмица, за тези два дни. След час и половина чакане, медицинската сестра Майя Тързиева успява да вземе нужните дози. Взех това, което се полагаше за втора доза, нали? Два флакона от Pfizer и два флакона от Moderna. Просто трябва да направят малко по-добра организация, за да не се виси толкова дълго. Проблем според личните лекари в столицата се оказа и получаването на достатъчно ваксини за втора доза. От
От столичната регионална здравна инспекция ни отговориха писмено, че не толерират подобно поведение, особено от лекари. В становището им се казва още, че многократно директорът на РЗИ София, доктор Данчо Пенчев, е разговарял с съсловната организация и столичната и структура за създаването на организация, но за съжаление до такава не се е стигнало. В писмото от РЗИ информират, че в момента няма нито един личен лекар, който да чака за ваксини, но всъщност те се и поизчерпаха вече. Това е от нас. Карина Караниотова, благодарим ти. Новите случаи на COVID в страната за последното денонощие са 1759. Направените тестове са малко над 14 000. Така за последното денонощие положителните проби се увеличават като дял до почти 13%. Излекуваните продължават да са повече от новозаразените 4100 души, но броят на починалите след осложнения на коронавирус също е висок – 194 души. Хоспитализирани за последното денонощие са малко над 7600. Като в интензивни отделения са 724 души. Удължаване на пандемичната обстановка ще обсъди утре Министерския съвет. Това заяви премиерът в оставка Бойко Борисов във Фейсбук. Той се срещна с част от туристическия бранш, както и представители на кабинета, за да обсъдят мерките за предстоящия летен сезон. Премиерът в оставка събра част от туристическия бранш, както и представители на кабинета, за да обсъдят мерките за летния сезон. Утре на Министерски съвет ще приемеме като точка удължаване на пандемичната обстановка, за да могат да важат всички мерки. Здравният министър в оставка заяви, че заповедта за трите начина за влизане у нас на чуждите туристи ще бъде издадена утре. Това са чрез ваксина, стига да е призната от СЗО, чрез PCR-тест или антигенен тест или чрез документ за преболедуване. Започва вакцинирането на туристическия бранш. Вече стартирахме с представители в област Варна, подготвяме област Бургас, така че всички, които са подали заявление да бъдат вакцинирани, ще бъдат вакцинирани от началото на месец май, за да може спокойно да работят в хотелите и по Черноморието и в страната. Само вчера имаме 130-40 хиляди дошли ваксини. И това са най-малките количества в следващите седмици. Затова сме поели този твърд ангажимент. Не само докторите, не само медицинските лица, учителите, армията, службите за сигурност, правораздавателните органи, но и туристическия бранш. И вече сме започнали вакциниране. Така че в рамките на няколко седмици това ще се направи. Министърът на туризма в оставка заяви, че България предприема агресивна реклама. Стартираме кампания за лято безопасно 2021. В момента всичко е заредено в социалните канали, включително и на наши съседи на балканските страни, на приоритетните пазари. Видеото вече е достъпно, то беше разпространено и през нашите телевизии, така че имаме агресивна реклама. Борисов увери, че за Великден няма да има затворени храмове. Той съобщи, че след многото обвинения на опонентите, че бави внасянето на плана за възстановяване Брюксел, утре ще предложи на Министерски съвет да бъде депозиран в Еврокомисията. Утре ще приеме и плана и ще го пратиме, като искат. Той не е Библия. Може след това да се поправя, да се преписва, да се слага. Те са гъвкави документи. Това е ежедневен преговор с Европейската комисия. С хората, които дават пари. Така че явно нямат. И щаб медицински не направиха. И плана за подпомагане не искат да коментират. Нали, само казват, не е хубаво. Ма добре, дайте да видим ваши, да го сравниме. Той се обърна и към лидера на Има такъв народ. Радвам се, че го видях. Слави, жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. И прогнозира какво би станало при нови избори. Слави е първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме? Ами, тук не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлява. Пак на избори. Той се обърна и към президента, и към опонентите на ГЕРБ в парламента. Президента, колкото и да се мотая, той се мотая само поради една тема, да си смени правилата изборните за президентските избори. Това е ангажимента, който явно са поели към него. Те нямат отговорност никаква и затова така ще действат. Борисов изчисли, че над 200 милиона лева ще струват извънредни парламентарни и редовни президентски избори.
целият туристически бранш. Несериозно е партията Изправи се мутри вън да състави правителство. Това коментира депутатът от коалицията Арман Бабикян в сутрешния блок на БНТ. Готови сме за предсрочни избори, но е огромна вероятността да повторим резултата, каза още той. Мисля, че това е несериозно. След като ние няколко пъти доста ясно и официално сме заявили, че бихме участвали в нещо, което е съставило на базата на трите политически сили, които влязоха със силата на протеста, да участваме в нещо, в което една от тези три политически сили, и то най-голямата, отказва да участва, е безпредметно. Част от промяната се случи. Бойко Борисов е министър-председател в оставка и очевидно няма да бъде министър-председател. И? Но само до там. Останалата част от промяната очевидно се отлага. Емко потвърдиха, че документите, публикувани в журналистическото разследване на Белинкат, са истински. От компанията на Емилиан Гебрев отричат да имат връзка с взривовете в Чехия през 2014 и търговските отношения на Емко с Украина. Три от публикуваните писма доказвали, че непосредствено преди взривовете компанията е заявила на чешките си партньори, че няма намерение да продава боеприпасите, които съхранява в складовете на Имекс. Също така било доказано, че взривовете по никакъв начин не са засегнали материали, които са собственост на Емко. От компанията коментират, че тези три документа са част от цялостна преписка, която би трябвало да разсее всякакви твърдения, както относно намеренията на Емко, така и че целта са били именно мунициите на дружеството. Европейският парламент обсъжда споразумението за търговия и сътрудничество с Великобритания. Очаква се по-късно днес то да бъде окончателно гласувано от парламента, след като на 1 януари тази година споразумението влезе временно в сила. Сега на пряката ни линия е кореспондентът ни Десислава Апостолова. Деси, здравей! Какви бяха коментарите и какви са настроенията, очакванията за споразумението да бъде одобрено? Добър ден от Брюксел. Днес е последният етап от сагата Брексит. В края на миналата година британският парламент одобри търговското споразумение за бъдещите отношения, но евродепутатите поискаха повече време, за да могат да го прочетат, разгледат и оценят. И за това споразумението влезе само временно в сила. Всъщност днес те трябва да кажат окончателно дали го одобряват. Изненади не се очакват, защото две комисии в Европа парламента вече одобриха споразумението. По-скоро в изказванията си депутатите повториха съжалението си, че Великобритания е напуснала Европейския съюз. Но така или иначе това е исторически момент, казаха и те, и председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. И двете страни трябва да се подготвят за едно бъдеще като партньори, а не вече като част от един и същ съюз. Голяма благодарност евродепутатите изразиха на главния преговарящ Мишел Барния, който днес дойде в Европарламента, въпреки че вече официално е в пенсия, и за неговата заслуга за това споразумението да се случи. Тази вечер е гласуването, а окончателните резултати се очакват утре в 10 часа. Деси Апостолова от Брюксел, благодарим ти. Румъния облекчава мерките за Великден. В Страстната седмица заведенията ще работят до 21 часа, но вътрешните зали остават затворени. Работното време на магазините също се удължава. Отварят и спортните зали. В страната продължава да действа вечерен час, но ще бъде отменен за нощта на Възкресение. За да ограничи разпространението на COVID, Турция затяга мерките. Строгите ограничения влизат в сила от четвъртък и ще действат 3 седмици. За пътуване между градовете ще е необходимо разрешение. Учениците минават на онлайн обучение, детските градини затварят. Много институции преминават на дистанционна работа. През изминалото денонощие в Турция бяха регистрирани над 37 000 заразени и 353 починали. Трогателно видео с екипажа на потъналата край остров Бали подводница разпространиха индонезийските военноморски сили. Кадрите са от преди няколко седмици на борда, но се оказаха последните, на които са заснети матросите. В неделя отломките от подводницата бяха открити. През март моряците се сбогували с бившия си командир спасента довиждане. И с думите от нея. Въпреки, че не съм готов да липсвам, не съм готов да живея без теб, пожелавам ти всичко най-добро.
Сега последното им видео се превърна в своеобразно сбогуване с близките им. Подводницата беше открита край бреговете на Бали, на 800 метра дълбочина, разцепена на три. На борда имаше 53 души екипаж. Държавата ще ги награди, ще ги повежи франк и ще връчим на роднините им медали за приноса им като войни. Все още не са ясни причините за трагичния инцидент. У нас тежка катастрофа край Благоевград. Мъж е загинал при инцидента на Покровнишко шосе. Все още няма много информация от полицията. Йорданка Бакалска е на мястото на инцидента. Знае ли се какво се е случило? Добър ден. Инцидентът е станал в близост до кръговото кръстовище към село Зелен дол. Самият сигнал пък за него е подаден около 10 часа и 30 минути днес преди обяд. За сега се знае, че лекият автомобил се е ударил в дърво, а неговия шофьор е загинал на място. Нямаме информация в автомобила да е имало други пътници, заедно с загиналия вече шофьор. Самата кола пък е разкъсана на две части. Част от нея е паднала в нива, намираща се край пътя. Към настоящия момент районът е отцепен. Екипът ни също не се допуска на по-близко разстояние. На място все още има служители на полицията и пожарната, които извършват оглед на местопроизшествието. За сега обаче не е ясно какви са причините за инцидента. Работата на органите тук на място все още продължават. Йорданка Бакалска от Благоевград. Четвърто денонощие екипи на пожарната и полицията охраняват излезлите извън релси товарни вагони с бензин край Ветово. Горивото е източено, но все още три от тях са заклещени от удара. Екипи на пожарната продължават да търсят варианти как да ги освободят по безопасен начин. Около 21 часа и 30 минути лумва пожар в къща на Пазарджишката улица Драва. Жилището е общинско и в него живеят Валентин Робов, Любка Лазарова и четирите им деца. Когато е възникнал пожара, в къщата са били само двама възрастни с две от децата. Мъжът на Любка с двете по-големи деца по това време не са в къщата. Бяхме вътре в стаята с брат ми, чухме, че изгърмя нещо, излезнахме, вече то беше станал вече пожар вътре. Взехме децата и излезнахме. Пожарът е локализиран сравнително бързо, но няколко часа е било необходимо на огнеборците да го потушат изцяло. Унищожена е покривната конструкция, оборудване и обзавеждане вътре в самото жилище. Тъй като семейството е наемател на общинско жилище, след огледа на пожарната предстои оценка на щетите от жилфонд. Ние ще извършим частично ремонтни дейности, тъй като на къщата живеят и други наши наематели. Вижда се, че покривната конструкция вече е... Не става за нищо. Майката Любка гледа децата, а бащата Валентин е безработен. След инцидента на жената и четирите деца е предложен подслон в комплекс за социални услуги за деца и семейства, което те на този етап отказват. В момента са подслонени при съседи. Не, мен иска да настанат децата и жената. Съгласен съм да ни настанат някъде, обаче да съм цялото семейство с децата ми и с жена ми. Късмета и най-вече бързата намеса на пожарната предотвратяват разрастването на пожара и е спасена останалата част от общинската сграда, в която също живее многодетно семейство. Видяхте репортаж, в който ви показахме как 6-членно семейство от Пазарджик остана на улицата, след като пожар унищожава техния дом и сега те са в очакване той да бъде ремонтиран от общинското предприятие. Иначе, четвърто денонощие екипи на пожарната и полицията охраняват излезлите извън релси и товарни вагони с бензин край Ветово. Горивото е източено, но все още три от тях са заклещени. Екипи на пожарната продължават да търсят варианти как да ги освободят по безопасен начин. Трите останали върху релсите цистерни все още са опасни, защото не са почистени от бензиновите пари в тях, а в едната е останало минимално количество гориво. За по-голяма сигурност в тях е поставена пяна. Два дежурни противопожарни екипа извършват периодичен оглед на мястото, а днес се очаква да пристигнат специалисти от Шумен, които допълнително да обезопасят цистерните преди да бъдат разкачени. Опасността е свързана с изсичане на искри при предстоящите дейности. Цистерните, те ще бъдат промити, изпарени, ще се взема проба през определени етапи. Операцията по изтеглянето на цистерните ще е трудна и изисква прецизност. Безопасността е много важна да не се допуснат последващи инциденти
Затова ще бъдат обработени тези цистерни и ще бъдат взети проби с газоанализатор. И когато пробата покаже, че няма опасност от експлозия, да се изтеглят тези цистерни, да се освободи железния път. В района на инцидента е изградена специална площадка, върху която ще се качи тежкотоварния кран, с който ще бъдат изтеглени обърнатите цистерни. Очаква се операцията по премахването на товарните вагони да приключи до 2 дни. Скок на цените на такситата в Благоевград. От бранша оправдават увеличението с кратките курсове, които са неизгодни за шофьорите и по-малкия брой клиенти заради пандемията. Между 50 и 70 стотинки ще бъде увеличението на първоначалната такса за такси, като тарифите за километър ще останат непроменени. Очаква се всички фирми да работят по новите цени до края на април. Тези цени не са актуализирани от доста време насам. Просто е крещяща е нуждата от актуализация, а пък за да извършваме ние нашата услуга нормално и качествено и сигурно, съответно е нужни си финансови средства за покриване на разходите по дейността. До сега хората са свикнали да плащат средно между 1,50 и 2 лева за курс. С новите тарифи обаче по 2 лева курс вече няма да има. Надницата на шофьора днес е върти по 12 часа, 20-25 лева. Повече не мога да изкара. Хората са на мнение, че в малките населени места повишението няма да се усети значително. Според тях в големите градове този скок не е оправдан, а и условията няма да се подобрят. За тях сигурно е добре, но за нас, като не са се увеличили пенсии и заплати, за нас не е добре. Тук трябва да иде да огарат 2 км, защо да изкарат, ако няма първоначално. От бранша казаха, че спазват мерките за безопасност и автомобилите се почистват непрекъснато. Огромна част от хората, които посещават болнични заведения, възрастните хора, децата, които ходят на училище, на детски градини, се транспортират именно с таксиметрови автомобили. И ние в това отношение сме много отговорни. Таксиметровите апарати трябва да бъдат променени с новите по-високи цени в лицензирани сервизи до 2 май. Шофьорите, които не спазят срока, ги заплашва глоба до 1000 лева. А какво време ни чака до Великден? Влади Ковача вече е в студиото. Здравей! Добър ден! С няколко думи, твърде променливо време. Ще има и слънце, и гръмотевични бури. Категорично предстои съществено затопляне, което нерядко е съпроводено с пренос на прахови частици от Африка. Първата част вече достигна до България, изминавайки дългия път през Испания, Южна Франция, Алпите и северозападните райони на Балканите. Очакванията са концентрацията у нас да не е особено значителна. Нова порция сахарски прах се очаква отново към 29-30 април, вече директно от юг. Още за времето в прогнозата след малко. Благодарим ти, Влади. Очакваме те след емисията. Настъпи първата за годината суперлуна в България, в районите, където няма облачност. Небесното явление можеше да се наблюдава в 6 часа и 31 минути. В много страни по света заснеха внушителното явление. От НАСА я нарекоха розова, защото сега е сезона, в който цъфти американският розов флокс. Тази година ще има още една суперлуна на 26 май. Още акценти следете на нашия сайт bntnews.bg. Хубав и успешен следобед!